Уважаеми гости на Пловдив, скъпи колеги, преподаватели, дами и господа. Тази година за нас е специална, тъй като ние честваме 60 години от основаването на АМТИ, професор Асен Димандиев. И може би този концерт, както и всички събития през годината, ние посвещаваме точно на тази годишнина. Наслаждавайте се, приятна вечер ви желая и да носите тръгнете по-усмихнати и по-заредени. Мерси.